Аз мога да кажа следното, че още от малък цялото семейство са чувствени македонци. Моя дядо е участвал с Яне Сандански, имал среща там с Илия Кърчева, също работи на този на Яне Сандански, Таската Сецки или Таската Врация. Така че майка ми, баща ми, дядо ми, значи от младък ние всичките сме чувствали македонци и това чувство, национално чувство, идва от моите родители и моя дядо. Аз след това вече, когато 46-та година, тук вече Пиринския дял на Македония стана автономна, дойдеха тук македонски учители, аз от гимназията в Сандански участващ в македонски език и македонска история. Спомням си случая, когато дойде Димитър Влахов в Сандански, там на площада, като е Явора. Цялият град, спонтанно всички дойдоха на това и беше голяма висота, голям възторг от цялото население на цялия град. Това ми направи много силно впечатление, а някой може да каже, че това се правило така организирано. Не беше всичко, си беше така съвсем естествено. Просто хората се радваха, че имаха свобода да изразяват своето национално чувство. И от тогава, после, след като Сталин каза, Тито каза на Сталин не, след промената вече тук започнаха и самите друга вече политика, която отрече, че няма никакви македонци, тези македонци които се върнаха в Македония. Аз трябва да ви кажа, че по същото време моят брат Александър, който беше главен редактор на вестник Народна воля, е бил имигрант в Лондон, беше в Париж. Така учи нещо след това в Лондон. Той беше изпратен в Скопие да учи македонски език, по македонски език. Така че след този процес нашите хора започна, македонците, по-активните, започнаха да ги викат по полицията, изпращани бяха, осъдени бяха, изпращани бяха в затвора, там лежаха с години. Така че целият този процес, аз го съм изживявал много тежко. Винаги не съм аз, и всички те, които сме чувствали македонци, сме изживявали една психична така притиснатост, една травма, един психически тормоз, че не имаме право да изразиме своята национална волеизява.